Добър вечер. Започва денят УНЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Шансовете за редовна власт, мелодрамите в движението за права и свободи, бленуваното обединение в ляво, изборите във Франция и Великобритания и срещата на НАТО. Това коментираме с професор Антуанета Христова, Светлин Тачев, Меглена Плукчиева, Георги Пирински и Милен Кремечиев. Време е да започваме. Шансовете за редовна власт и мелодрамите в движението за права и свободи коментираме с професор Антуанета Христова и Светлин Тачев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Добър вечер. Отиваме към избори. Повече от ясно ли е, уважаеми? Първо към дамата. Според мен това е ясно още от деня на обявяване на резултатите, тъй като така както се планираше да има правителство, аз съм убедена, че имаше план за действие, и този план включваше ГЕРБ и ДПС. 80 плюс съответните на ДПС трябваше да направят 120 и. Само, че бройката не излезе. Само, че бройката не излезе. И в момента, в който видяхме, че тя не излезе, всички други комбинации предполагаха липсата на контрол върху процесите на управлението. От страна на Бойко Борисов най-вече. И затова аз съм убедена от тогава, той са си отпреди, че Бойко Борисов няма интерес и не желаеше да направи правителство. Така че вървим натам съвсем спокойно, ще стигнеме, но това още няма да ни реши проблема. И тези избори предстоящите. И тези избори няма да ни решат проблема, тъй като се видя, че правилата на играта са такива, че ще произвеждат и възпроизвеждат постоянни кризи. Затова това, че ние говорим в момента, ще има ли правителство, няма ли да има правителство, с кой мандат, ми изглежда къде е толкова неефективно и безмислено, че няма на къде повече. Смисленият дебат е кое може да прекъсне негативния цикъл. Сега и за това ще говорим, господин Тачев. По всичко личи, ще вървим по-скоро към предсрочни избори. От самото начало аз съм съгласен до някъде с Антуанета. С едно не съм съгласен. ГЕРБ им трябваше продължение на промяна на Демократична България. Затова предизвикаха избори, за да ги сложат в малко по-зависима ситуация. Обаче те с 300 000 надолу, 50% загуба на електорат. Всъщност се случи така, че ГЕРБ трябваше да направи правителство само с ДПС. А това не е изгодно за Борисов. Дали ще на младсинството, дали някаква подкрепа отстрани може да дойде от отделни депутати. Както и да го погледнем, Борисов не искаше такъв кабинет. Просто защото това означава имиджова щета от гледна точка на това, че може да управлява само с ДПС. Естествено да мобилизира и процеси срещу подобно правителство. И наратива на ППДБ да излезе верен. Да, и оттам се ППДБ да си мобилизират електората. Тоест може да гледаме примерно такова правителство, нови протести, всичко това, което сме го наблюдавали вече. В случая не се реализира първия мандат. Втория мандат на ДПС няма как да се случи. Просто някоя политическа формация да го подкрепи. Просто защото това е, пак казвам, и за всички други ще имиджува щета. Затова и ГЕРБ СДС излязоха и казаха, че няма да подкрепят. Ама няма да подкрепят и втори и трети мандат, казаха. Ами да, те казаха, че и трети мандат. И вече стигаме до третия мандат. Това вече там, вече колко пъти стигаме до него? Шести път. И всеки път, обикновено като стигнем до него, започват теории, може ли, не може ли, какви са вариантите. Математически може. Теоретично може. Практически обаче не съм сигурен дали това може да се случи, защото воля няма от страна на политическите формации по една много проста причина. Пазят резултат. Понеже вървим явно към нови избори, всеки иска да на позициите, на които е в момента, с такива позиции да влезе и на предизборния терен. От страх да не загуби повече гласове. Професор Христова, а какво се случва в ППДБ? Виждаме и там разцепление. ДСБ предложи технически кабинет. Да, България се чуди. ПП са категорично против. ППДБ никога нямаше да бъде избран от Борисов за коалиционен партньор. А защо абсолютно тогава ги никога иска и непрекъснато има защо апел към никога тя? Защо никога? И защо никога не го е планирал това, между другото? Защото те искаха промяна и пускане на конкурси на съответните агенции, на различните агенции, а особено за сферата на съдебната система. Отдавна са им приключили мандатите.
Трябваше да се избира вече официално, да се пусне процедурата и за нов главен прокурор. Всичкото това нещо, визията за това нещо на ППДБ, за целият този процес и за лидерството на тези позиции, е различен от визията на Борисов. Затова Борисов не можеше да си разреши да мисли, че може да прави правителство в ППДБ. Единственият му шанс беше с ДПС и той се провали. Сега кажете за процесите в ППДБ, господин Тачев. Процесите в ППДБ... И те ли вървят към разцепление, към крила, каквото наблюдаваме у БСП и ДПС? Сега, да, има ерозия в политическите формации. Нито една от тях не е в кондиция за нови избори. Затова казвам, че не им се ходи на избори, но нямат воля да направят кабинет, пазят резултат. Сега там ситуацията е такава, че те ако се разцепят, това означава тази коалиция цялата да потъне и отделните политически формации също така в нея. Затова там по-скоро се върви към някакъв опит и това, което дават като сигнали за някаква реформа вътре в коалицията, с която да започнат оздравителен процес, защото другото е разпад. Сега виждаме, че има различни настроения спрямо третия мандат, дали може да се състави техническо правителство. Виждаме ПП, които са малко по-твърди от гледна точка на това, че не биха направили под никаква форма да подкрепят. Те излязоха с категорично не. Сега, доколкото разбрах последно, не съм сигурен, мисля, че Демократична България също говори за нещо подобно и се съгласява. Да, България подкрепя ДСБ в подобно нещо. Сега тук има един нюанс и то е, че това желание за нов анти-ПФски фронт и така нататък е малко ненаучените стари грешки, които направиха и това, което може да се случи при един такъв кабинет. Така че този завой е леко опасен, но ми се струва, че там пък ПП от своя страна поддържа спирачката да не се случва подобно нещо. Професор Христова, върват ли към разцепление ППДБ? Върват. Вървят сериозно към разцепление и то към един лидерски разпад. Моята теза е, че и ППДБ, и ПП, и ДБ отделно си имат своя твърд група избиратели. Те ще останат и на следващите избори. Проблема им е, че когато са заедно, ще влязат в парламента, когато не са заедно, не е сигурно, че ще влязат в парламента. Но в момента някак си забележете, всички са по еднакъв начин безинтересни. Аз почти на всеки мога да кажа каква ще бъде реакцията. До такава степен лидерството им, т.е. лидерите им, се повтарят, грешките си повтарят. Явно човек не може да бъде различен от това, което е. Не са си научили уроците, не може да очакваме хора на тази възраст бързо да учат уроци. Нали? Те си имат стереотипи на поведение. Затова единствения начин ППДБ, въобще за мен те не са толкова интересни, както и ГЕРБ вече не ми. Аз забелязах преди да седях ГЕРБ, преди седях БСП. Сега, коя политическа това е тотален тогава? Срив на политическата партийна система в България. Партийната система в момента няма тежест. Тя е отречена от по-голямия процент гласоподаватели. Когато ти нямаш тежест от системата, която е призвана да те управлява, т.е. чрез конкурс да те управлява, да го кажем простичко, това означава, че системата трябва да се промени и трябва да се променят играчите. А играчите не може да ги промениш, ако не промениш правилата на избирането им. В същото време тези играчи ми се струва, че не са толкова глупави, че да не разбират правилните действия, които се налага да предприемат в името на държавата, в името на интереса на хората. Ако някой мисли по този начин? В името на собствения си интерес, ако щете. Аз съм убедена, че те имат достатъчна интелигентност и знание, за да могат да напипат правилните действия. Но Борисов предложи гръцката избирателна система. Да, това е едно от нещата, които може да се направи. Но до такава степен ги движи, може би, не мисълта за голямата цел и за държавата, а за страхове. Да кажем зависимости, да кажем някакви притеснения такива, които им връзват ръцете да бъдат ефективни и за себе си и в същото време не могат да си разрешат нито да пуснат партиите си, защото партиите им са начинът, чрез който те защитават самите себе си, нито да слязат от власт, защото по този начин изпускат контрола
върху системата, служби и съдебна власт. Затова нещата са абсолютно безперспективен цикъл, който трябва да се разсече. Кой ще го разсече? Как ще го разсече? Това е голямата тема, това е голямата провокация пред всички. Господин Тачев, всъщност, за какво говорят тези процеси в БСП и ДПС? Чудо интригата продължава. Това е по-голям процес. Аз съм съгласен, че има ерозия на партийната система, има криза на демокрацията, ако трябва да говорим по-общо. Проблемът на политическите формации е в това, че не могат да намерят начин как да управляват заедно. И това естествено ерозира демокрацията. Опасният процес е да не се тръгне отново по пътя на реформите. Смяна на изборните правила, смяна на не знам си какво. Защото видяхме, че невъзможността да сформират правителство рефлектира в това да правим промени в Конституцията, за да ограничим правата на президента. Защото и те не търсят проблема в себе си. Част от тях ще паднат. Очакваме решение на Конституционния съд. Точно това искам да кажа, че всъщност от едни необмислени правила стигнахме до там в момента да чакаме Конституционния съд дали ще ги отмени или няма, защото те забъркаха по-големи проблеми и конституционни проблеми с тези правила, защото те не виждат проблема в това, че не могат да се разберат да съставят правителство, смятат, че президентът има по-голяма власт. Е получил по-голяма власт. Ама те му я дават. С това, че те не могат да съставят в една парламентарна демокрация кабинет. И сега в момента, понеже не могат отново да съставят правителство и вървим пак към нови избори, започват да мислят за смяна на правилата на избора, което също е голяма глупост и може да доведе до нови сътресения. Говорите понеже... за гръцката избирателна система, няма значение, за мажоритарен избор. Албанска става въпрос друго. Постоянната президентска република, това са едни такива, при всяка една политическа криза, започват да се тиражират едни популистски такива лозунги, които виждате до какво водят. Значи, проблема не е в системата. Имаме система нормална, над 30 годишна, която функционира нормално. Проблема е в политическите партии, които не могат да седнат и да осъществят основната си роля да управляват. Аз имам с една идея по-различно мнение. Това е хубаво. Аз смятам това, че някой направи глупости с Конституцията, не значи, че не трябва да променяме нещата. Тоест, грешката и некомпетентността на едни не може да се пренася, че винаги ще правим некомпетентни промени за бъдеще. Те същите, ако трябва да ги правят тези промени, затова няма ли че пак не трябва да бъдат да същите. Затова моята теза е, че системата трябва да се разсече и не трябва да са същите. Мисля, че много години минаха в тази система на демокрация. Ние видяхме къде тя дава накъсо. Видяхме, че има процедури, които утежняват отежняват както и самия процес на избори, т.е. изборната система има нужда от подобрение. Всички плачаме, че изборите се купуват. Очевидно е, че трябва да се намери начин, който да облегчи, системата на гласуване, да я направи много по-близка до хората и да направи така, щото да повиши доверието. Значи, тук имаме първа посока на мислене за подобрение. Аз няма да ги нарека промени, ще го нарека подобрение. Освен това, структурата на парламента може и тя да се изхабила. Може да помислиме за това как еднокамерен, двукамерен, как да бъде направен. Но стара идея на СДС, помните. Конституционният съд в момента престана да работи. От кога чакаме неговия резултат? Значи в нашата система Конституционният съд играе ролята на втората камера, на по-високата камера. Ма той не функционира. Защото е политически ангажиран. Защото е политически ангажиран. Значи ето ви още един бък. Този бък може да бъде обсъден. Тоест, аз мога да изреда много такива бъгове. Тоест, когато имаме на лице бъгове, това означава, че някакви хора трябва да седнат и да ги изговорят, но политически независимо. Това са експерти. Значи, България има експерти. Да ме прощават всички, обаче точно политиците трябва да дадат заден и една експертиза да излезе. Експертиза. Университета разполага с много добри конституционни съдии. Академията и университетите разполагат с много добри хора, които разбират от обществени процеси. Дец вика, това ни е работата да го изследвам. Никой от тези хора не е включен в обществения процес в момента. Тези хора трябва да го обсъдят експертно и да го дадат на политиците. Който може да хване, може.
който не може, довиждане и чао. И трябва да има система, която да каже довиждане на този, който не може. Тази система се нарича по принцип Великонародно събрание. Затова моята убеденост е, че пътища има, но това, което казах преди мъничко, лидерите нямат интерес да пуснат заста, защото се пазят. Пазането ги прави неефективни и ни прави нас жертви. Господин Тачев, как ги изглеждат тези предложения? Те не може да станат много бързо с ясното при съзнание. При всяка политическа криза започват да изкачат предложения за това как да се промени системата. 2013 година, тогава беше една лаборатория за политически идеи, говоря февруари месец. Имаше всякакви предложения. Проблема обаче не е, пак казвам, в промените. 2009 година вкараха смесен модел на избиране. Имаше мажоритарни кандидати. После го махнаха, защото видяха, че нищо не става от него. После решиха все пак да вкарат мажоритарен елемент през преференции. Тук вече имаме надграждане. Тоест, ние не трябва да усъкътяваме политическата система, трябва да надграждаме. Mm-hmm. Преференциите бяха точно такъв елемент. Естествено, след това ги махнаха. После пак ги пуснаха. После им смениха праговете. После пак искаха да им променят праговете. И тази непоследователност, въпреки че там все пак се запази до някаква степен и хората се научиха, но липсата на последователност не дава възможност на хората да се научат да боравят с тези инструменти. Машинният вод. Експериментално забравят, махат го, слагат го, въведоха го, видяха, елиминира грешки, оптимизира вода. Това е основното, оптимизира вода. Пак го махнаха и пак започнахме да наблюдаваме старото. Хиляди невалидни бюлетини, пак чувалите с това и пак почваме да говорим защо става така. Значи, стигне ли се до това, трябва да гледаме всъщност какво правят политици. Конституционният съд. Пак е проблем с политическите формации, които си вкараха хората там и кои вкараха. Значи, проблема... Има какво да се променя. Проблема обаче не е в системата. Как да не е в системата? Сега, извинявай, това е очевадно в системата проблема. Промените в Конституцията. До какво доведоха? До конституционни казуси, да се чудим постоянно дали не сме в конституционна криза или сме в конституционна криза. Това казвам, проблема е, че политическите формации не могат да поемат отговорност. И всичко, за което, включително и така наречената сглобка, там беше интереси. Но те не направиха, те направиха криза без криза. Направи една крачка напред и. Дай решението. Добре, гръцката избирателна система. Не среща ГЕРБ подкрепа в това искане на Борисов. Той нямаше да реши проблема, нека и да го кажем. При сега създавата ситуация, тук говорим за 20 депутати, които отново не правят мнозинство. Да, не правят мнозинство. Тези 20 депутати нямаше да му решат проблема, но частично щяха. Първият ви сценарий с първият ДПС. Сценарий щяха. Това е разделено, ДПС е не монолитно. Тогава щеше да е монолитно, защото щеше да влезе във властта легитимно. Защото целта на ДПС беше да влезе легитимно във властта. Проблема на ДПС и на Пеевски, специално не на цялото ДПС, е, че Пеевски свързваше собствения си имидж, собствената си тежест, собственото си бъдеще, с това да спечели победа. И тази победа беше ДПС да влезе легитимно във властта. Проблема е, че той не успя да го направи, поради причината, че ГЕРБ не се справи с бройката, т.е. не направи 80 депутата. И провали целият план за реализация. От тук нататък тръгнаха проблемите на Пеевски, основно. И виждаме днес, че ДПС от една политическа сила, която аз не се поддавам на манипулация. Никога не сме виждали тези процеси в движението за права. Аз не се поддавам на тази манипулация, че видите ли, ДПС сега е била на много добро ниво и се е представила на последните парламентарни. Това не отговаря на истината. ДПС се представи добре само защото другите се представиха зле. И поради защото другите се представиха зле, те си направиха добрия, константен резултат. Факт е, че в Турция имаме наполовина активност. Факт е, че те въобще не успяха да дигнат в Турция избирателите си. Факт е, че има региони в страната, през които не е минал Пеевски, които са на много лошо ниво на представяне на изборите, на последните избори. Пловдив е относително много по-добър резултат и така. Но Пеевски имаше амбиция, имаше своите лични интереси да докаже себе си като лидер и да измести останалите като единствен председател на ДПС. В момента... Ще го елиминира ли за въпроси към двама? Нещо много важно искам да кажа. Опитвам се да го обясня на всички. ДПС е партия на малцинството.
тя функционира по правилата на социално груповата динамика на малцинствата. Малцинствата са единни, хармонични, хомогенни, те са юмрук, те винаги гласуват така, както трябва единно, за да спечелят, за да отстоят на мнозинството. Когато малцинството се води от човек, който не е техна част от тях, тогава се внася изключителен проблем в тази група. Тя се разделя и не знае къде е истината. Тоест, губи се същината на малцинствената партия. И второто нещо, огромна грешка на Доган да сложи двама председатели. Огромна грешка. Пак правило то аксиома в групово динамичното развитие. Една група, когато има двама председатели, лидери, приключва. Знаете, Певски не беше прият добре в голяма част от структурите. Господин Тачев, ще го елиминира ли Доган Певски? Той все още мълчи. Чакаме го една седмица да проговори. Да, всички чакат Ахмед Доган. Певски просто искаше да вземе малко повече власт, колкото му беше позволено. И в момента Ахмед Доган го държи в шах с това мълчание. Той на практика вчера развя бялото знаме пред него, каза, от тук насетне Ахмед Доган решава. Аз каквото съм направил, направил съм, тук вече той решава. По-изгодна позиция в момента Доган казва. Ами, то естествено в тази битка, в която влезе Певски, естествено, че Ахмед Доган е по-силния, просто защото той има естествен лидер на... и на партията, и на господавателите. Сега, това с съпредседателите ми се струва, че той се опита да направи един ход Ахмед Доган. От една страна Джевдет Чакъров да се обърне към традиционните избиратели, от друга страна Делян Певски да се отвори към други социални групи. Т.е. да направи някакъв баланс и мост от Турция към Европа. Защото заявките на Певски за евроатлантизъм и членството на ДПС в АУДА и така нататък, от друга страна и невъзможността запазването на традиционния електорат и в България, в Турция, който си има партията. Сега, пак казвам, проблема е, че Певски просто тръгне по един път, в който се опитва да вземе повече власт, колкото му беше предписана, и стигаме до момента, в който той е в очакване. И всички са в очакване, какво ще каже доктор Ахмед Доган. Финални думи от вас. Не ни предстоят добри, поне за политиката, месеци. Мисля, че и година, може би. Мисля си, че следващите избори, които са неизбежни, няма да решат проблема, ако нямаме системна промяна. Кой да я започне тази промяна? Може ли да я започне президент, излизайки от институцията? Не знам. Много ми е трудно да ви кажа. Може да може. В крайна сметка, в волята и в силата на личността много често се крие решението на много исторически кризи. Но все ми се струва, че той няма да има желание да го направи. Като че ли от друга да трябва да чакаме решението. Господин Тачев, финални думи от вас. Какво им пречи на лидерите да съставят правителство? Започнахме с това, така да затворим и разговора. Се вижда вече колко години просто нямат волята да го направят, защото всеки гледа тясно партийните си интереси и не гледа... Личните. Да, личните и тясно партийните включително и не гледат добре, общите интереси. Добре, от кого интереси и от какво се страхува? Ако допуснем, че е това. Извън волята, извън егото. Злобката беше идеалният пример. Имаха конституционно мнозинство. Имаха всичко. Имаха пълната власт. И накрая създадоха криза без криза, разпаднаха се и сега в момента искат да градят ново правителство. Защото стигнаха до регулаторите. Да. Защото стигнаха до преразпределение на властта. Това беше цялата значи, работа. В основата са регулатори, служби, съдебна система. Да. И оттам дойде целият проблем. И край. И вече това е такъв цигъл и такава бариера, която не може да се надскочи. При положение, че имаха пълната власт, стигнахме до това как да се чудят сега отново как да го направят и няма как. И да говорим за избори, след избори, след избори. До нови срещи. Професор Антоанета Христова и Светлин Тачев пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.